Здравейте! Казвам се Инес Иванова и съм тренер в софтуерни от година и половина. През юни ще водя курса Python Fundamentals. Той започва от функции, след което преминава през листове, дикшенарита, класове обекти и обектно-ориентирано програмиране. Той е подходящ както за хора с начален опит по програмиране, така и за хора, които желаят да доразвият своите умения и знания, само че с езика Python. Ако имате начални знания по програмиране и желаете да се задълбочите в красотата на езика Python, запишете се до 11 юни за курса Python Fundamentals.